ще вървим напред. Леви, десни, ще вървим напред. 1, 2, 3, ходим на крака, ходим на колена, ходим на колена, на колена. А тук какво ще направим? Ще направим половин шпагат. Единия крак е напред, навеждаме се, не го дърпай, не го дърпай. 1, не, сега не можем да го направим изцяло, но първия път никой не му го показва. Браво, браво. Айде сега. И сега най-гадното. Това навеждането отгоре, дано не заплаче. Айде, сега държа му колената. Държа го тук. Навеждам се напред. 1. С пръста бутам напред гръдната кост и той си дърпа от натискането гърба назад за гръбната му спод. Айде сега. 1. Пускай ръцете. Ставай нагоре. Ставай нагоре. Браво, браво! Браво, Светли! Браво, Светли! А да не ви кажа за кълбото. Браво на детето. Браво, Светли! Значи, важното така да го държите винаги. Който го държи, да му разтвори краката. Да. Нали? Така го държим, да. Краката вече го знаете, че така. Ръчичката напред-назад, напред-назад. Аз ще да ви донеса една мъничка тояшка да всички взимам. Тъничка захвата за главата. Ще ви донеса, знам къде са. Никакво. Ето. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Люлю, люлю. Люлю, дигни главата горе. Зая, Дигни главата горе. Да. Поглед да бъде привлечен. Зая. Не, приятно му, не може да кажа, че... Ама той усмихна. Да. Светли. А след 2-3 дена той ще има самочувствие, че прави нещо. Но трябва да му се помага. Браво, браво на детето. Айде сега да покажем как ми прескачаш. Специален шарен панталон съм сложила за теб. Дигай крак, дигай крак, дигай крак високо. Дигай крак. Аха. Така. Имаш препятствие. Давай. Давай. Това е все едно по стълбите. Много са високи стълбите, затова няма. Ето сега настрани. Дигай крак. Дигай крак. И команда да има. Слухът да започва да чува едно и също. Стани, сини, стани, стани. И той вече запомня. Айде, дигай крак. Дигай. А това представете ли си го на втория, третия ден как правите? Правят всичко, трябва да ми вярват. И като не го изпуснеш, айде сега. Сега, седнал си, свиваме краката. Дигни главичката горе. Главата малко стои напред, защото никой не е връщал. Като кажа стани горе, ставаш. Седни долу. Седни долу. Хайде краката напред. Стани горе. Ето на бедра. Да, отличен син имате. Обаче, трябва мама и татко да разберат, че той знае някои неща, които те не са знаели. Знаят как се правят бебета, само това са научили да се правят. А как се... Ма нали всички ти мънинки животинки, като се родят, след майките върват? Как ние хората не правим аналогия? Защо ги държим да видим? Браво, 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 браво на детето. Ти си отличен ученик. Ето, така, само с ръчишката допълнително ще правим, нали? С нея трябва да се започне и при нея, айде да го обличаме вече, да не така.